В момента приключихме нашата практика мандала. Благодарение на нашата учителка Албена си поддържаме женското здраве, а с водораслите и крем Moonrise подкрепяме нашето физическо здраве. И всъщност какво установихме? Че откакто ходим на мандала и си приемаме продуктите, освен че ние сме здрави, цялото семейство е здраво, дечицата ни са здрави, защото те усещат мама. Какво ще кажеш, Албена, ти за мандалата? Мога само да ви кажа, че е много важно ние жените да се грижим за нашата енергия, да сме много често обградени с жени, не случайно женския кръг е и лековит. И разбира се, трябва да се грижим и за нашето физическо здраве, така че да ви кажа честно, тези водорасли в комбинация с женски практики успокояват не само жената, но и дават абсолютното баланс, хармония и спокойствие в цялото семейство. Ние сме тези, които държим семейството и душата на семейството, затова трябва да се грижим за себе си. Мария? Най-краткото, което ще кажа, че мъжът ми вече казва Мария, т.е. жена ми преди и след Aquasource. Може да си представите каква е разликата и живеем един съвсем различен живот и наистина сме в пълен баланс. Благодарение на продуктите и на всичките практики, които осъществяваме в нашето прекрасно общество. Прекрасни! Благодаря ви!